Казах ти, брат. Въпросът е, че не знам на колко далече пропадна, брат. Да, ето я. Виеш ли я? Отиваме за риболов, но преди това съм си изложил всички въдици тук, така че трябва да вземе въдици, трябва да вземе и влакно. И аз съм без въдици. Навихме влакното на макарата, малко го предобрихме, вижте как е извън шпулата, извън ръба. Това не е никак добре, ще има мял. Това е прехода между рибата и човека. И човека. Ти ще ловиш тази Nord Stream на 10 години. Да, бе. Искам да си взема едно хамакуро. Е това да го пробвам днеска в плечака, ако има някоя штука. Това, хора, изчезваме, Аделин застъпва втора смяна, ние отиваме за штуки. Сега ще тестваме Savage Gear SG4 и Скалда и Vasco Ezel Rebel. Ще тестваме три въдици, условията са адски трудни за штука, но все пак сме длъжни да опитаме. Ако искате да видите сериите SG2 и SG4, може да го направите тук в Twitch Fishing Shop-а или на сайта онлайн. Тези въдици вече са налични при нас, така че може да си ги вземете. Скоро ще дойде и Скалда, така че очаквайте и гледайте и в сайта, и в магазина. Тръгвам! Пуснах климатика на Аделин да му е топло като дойде на работа, а аз сега отивам за риба. Пожелайте ми успех и пишете долу в коментарите дали Аделин е дошъл на време на работа. Ай! Тук що стана епик фейл, сложих камерата ей там. Като идеята ми беше да снимам все едно от дупка, обаче то се оказа дупка на някакво животно. Ама тя няма свърши много работа. Мирише на някакво животно. Камерата пропадна адски надълбоко. Въпросът е да видим колко надълбоко. Ти лопата имаш ли? Имам брат. Ама тя няма свърши много работа. Въпросът е, че не знам на колко далече пропадна, брат. Да, ето я, виждам я! Виждам я, братле! Свети ли? И записва. Копеле! Въпросът е, че... А на къде отива? Аз не мога да разбирам. Е там, ама то... Не е толкова далече, бе, значи мога да я пане с то е тунел. Еми... То ме виждаш, само внимай да няма бутнеш по-навътре, че тогава спаси. Леко си изгони ръката и стане. Леко. Фанахи. Извадихме! От листичата дупка. На косъм беше, хора, а това цялата ми ръка пропадна. Пишете в коментарите това дупка на язовец ли е, на какво ли е, защото единия канал е на там, който тръгна, а другия е надолу. Чайте, не ме охапя нещо, ще дека живот. Другия канал на сам, който тръгнах да я търса първоначално, беше бездънен. На косъм. За малко да загубя GoPro Hero от деветката. Ужас. Гаси ме. Тук има някаква огромна дупка, която е изкопана скоро, хора. Шит. Рибола започна доста тегаво, като преди да пристигнем беше слънце и точно като дойдохме един напоителен дъжд, изпуснах си камерата в дупка на лисица, хора, и за малко да я завинаги да я изгубя, защото хралупата беше надолу бездънна и въобще мазал. За сега нямаме риби, адски кално е, на мокрини зверски, поне да поспре и продължаваме опитите за зимни штуки точно преди да има забрана. Сега да видим какво ще се случи. Здравейте, твичери! Отново сме в гората. Целта са ни Штука и Костур. Отиваме на два непознати гела, които аз лично не съм виждал. Виждате тук как са дърветата. Там има още един, който лично аз не бях посещал и не бях намерил. С дрона намерихме 6-7 нагоре, но тези двата насам така и не летях, защото си мислех, че стартираме от първия.
Сега ще проверим тези и се връщаме на другите, които предполагаме, че има най-много риба и там хванахме риба и костуриш тук. Може да ни пожелаете успех, като ударите един лайк още от самото начало. Знаете, че винаги, когато ударите лайк, хващаме по нещо и не сме капо, така че направете го и този път. Почваме да облавяме дъното първо с силикони, след това пробваме с воблери и с изкуствени мишки. Да видим какво ще се получи, кое ще даде резултат. Иво отиде надолу, аз тръгнах нагоре така по-бързо да обходим гьола, да видим дали изобщо има някакъв живот тук сутринта. Ето какво хванах, първия улов буркан. Завид в найлонов плик. И леко изправих куката, защото се забив едни папури. Какво има вътре в буркана, не мисли да разбирам, просто ще го изхвърля в някаква кофа. Като островче, хора. И тук се получава нещо много интересно, като островче от тази страна има гьолче и от другата, като подкола. Много яко. Всичко е проверявам, всичко с силикон, с офсетка. Защото отдолу има дървета яко. Просто е гора от дървета в някои от гьоловете. И не ми се губят примамки. Спасяването е невъзможно. Смятате гора, а така каквато и да е закачка, я пропускате. Ето как сме го направили. Това е на принципа на фиш. Издълбали сме го, така че много по-лесно куката да слезе до тук, дори штуката да захапе, виждате. Така куката влиза и виждате колко остава отгоре от куката. Затова сме издълбали така коремчето и става много по-лесно всичко. А когато мятате в много закачки, просто е така леко му щипвате върха, за да не може да пробие, виждате, леко забивате в гумата и така минава покрай закачката, пък като го хване риба, куката се активира. Гьолчета да не губиме време. Тук как няма какво да търсиме на нямането. Направо на тоя гьол, къде ти фана костура. Е, гледай колко красиво е това, бе. Ама тук в момента, не знам, е рая за габарите. А, това дали е червената му хуморка, бе, брат. Оха. От детските книжки, да знаеш, че това... От детските книжки, да. Да, не знам защо е такова от детските книжки тая гъба. Оха, брат. Прилича на червена мухоморка, брат. Ама има някакви червени начинки в нея. Огромна е. Пишете долу в коментарите какви са тия гъби, дето виждаме тук буквално навсякъде, на всеки сантиметър има различни гъби. Видяхме поне 10 вида гъби и двамата не сме габари, изобщо не знаем за какво става въпрос. А, е тая красива за снимка. Вижте я тази. Тази е уникална. До нея има още няколко. Те изглеждат като ядливи, бе. Вкусни и месести. Тази не бих я пробвал. А, ето още една, брат. Виж как избиват. Снощи е валяло. И точно се едно има есен. Хайде, отиваме за риба. Току-що чухме изстрели от лобджи, което никак не е добре, хора. Не би трябвало да са тук, не знам, може би ако са почивни ги имат, им е разрешено и днес да ловуват. Лошото е, че ние сме като диви прасета. Какво беше това? Това се опитам самолет, да разбера самолет. Което ми прозвуча като някакво животно, обаче как не може. На мен е като изстрел. Тук е изкуственото сковано мостче. Да преминаваме. Ейте какво е. Уникално. Сега ще изпробвам нещо много интересно, което преди години лових с него. Доста успешно щупих пред кажите, но го скъсах. И сега си го заприходих отново. Каза се хамакуро. И на хамакурото, какво ще хванем? Ето я при мамката. Приделна, вижте каква яка лопатка има и прави доста добра силна вибрация във водата и може да се движи много бавно. Ако се е направени така, се едно е ранена, има кръв. Много приятно воблерче. Гледай хамакурото са. Яко!
Тя ти изяде пише ми, ама не очакваш. Първия удар. Последния път като вах тук е в това каналче. Чакай да го пробвам, брат. Защото въртех целия гил, въртех и накрая тук ванах в каналчето. Казах ти, брат. На харакурото. Как ти взе? Горска штука, бех включил и камерата, братле, се бех отплеснал да е такова. Как взе, брат? Яй, штрак. Дребно. Дребно, ама злобно. Виж как ги е зашил. Казах ти, аз ще харакурото да ги пой. Ще ме штракнеш. Аз направо я изстрелях като воблера, но преди малко ми удари, брато. И аз си викам, ей, къв клон, къв клон. А то, ти ако я видиш тая, братле, тя и се изстреля като воблер. Тя затова не е могла първия път. Окей. Как е фанала канибала? Направо с тая въдица съм им разправил устата. Много яко штукле. Ето вижте как е задействало куката. Канибал фиш. Как ме изненада тук в краката ми. Виждате, дори и малко штукле, като това може да налапа канибал 10 см. Много яко атакува. Първия път си го помислих за клон, че минах през клон. И вече втория път, като почукнах, го оставих, не го дръпнах и го налапа целия и се хвана. Много яко. А мятам с този канибал, защото тук в момента е гора от дървета, хора. И е фул с закачки. Смисъл, метнете ли нещо различно от офсетен монтаж? Този, който ви показах, тип фиш, само че ефтиния фиш, дето си го дълбаете с макетен нож, закачате. 100% закачка и то закачка с къса. Продължаваме, надявам се да успеем да дариме нещо голямо. Благодаря за лайковете, които ни донесоха късмет да спасим капото. Сега отиваме към последния гьол. На него също ще му отдадем внимание да успеем да извадим и оттам някоя риба. Ето го и последния гьол, хора. Да се надяваме, че успеем да хванем някоя риба тук. Тук вече е доста екстремно, ще му отделим повечко време. Въртележчици. Не знам кой ми каза, че имало легендарни кефали тук. Некой беше написал, беше познал от някаква снимка или нещо. Габра и беше написал, че имало легендарни кефали баш една и тоя. Които той не бил виждал, но така се говорил. Здравейте! Здрасти! Как се? Не, разбира се, те познаваме. Какво прави? Не, че и аз не съм. Здрасти. Не, здрасти. Така трябва и малки и големи. Хванахте ли нещо? Не сме нищо. Ти хвана, май. Две штуклета хванах. А има ли други тук? Има ли хубави штуки, бе? А за първи път идвам. Верно ли? За първи път идвам и четах всъщност, че хубави кефали имам. Миналия път тук преди 3-4 дена е там хванах една. До дървото, но съвсем малки. Той хвана хубав костур миналия път. А сега само две штуклета. Пробай кабел канала. Каналчето пробай. Там винаги излиза по някой. Миналия път там си спасих капото. Преди 5 години. Направихме уникална разходка, хора. А че миналия път се връщахме по тъмно. И беше съвсем скери, като някакви кукумявки се разлитаха тук. Буквално в краката ни беше епик. Може да видите видеото долу в коментарите или линкнато там горе. Много приятен риболов или по-точно разходка, защото сериозни риби нямаше. Но спасихме с капото. До сега със сигурност никога не сме били капо, където и да сме отишли. Винаги някой от двамата хваща по риба. Общо имаме силно над 10 излета и нямаме капо. Но дори и да сте капо, хора, целта е друга, да излезете след природата, да дишнете малко въздух. Ако хванете риба, тя ви е бонус. Не е задължително всеки път да се хваща по някоя риба. Здравейте, има ли нещо? Ти ще кажеш. Е, две штуклета. Не, долу някъде.
надолу, ма ще ги пусна на тоя първи. Здравей, Иво съм аз. Здравей, Мишо съм аз, приятно ми. Меракия да се срещнем. Мишо. Здравейте. Иво съм аз, приятно ми. Вещо клета, виж ги какви са. Точно такива, това са не точно това. Ето те пуснах едно. От тук, тук пуснах. А, и ти си ги, да, ти си ги менкаш. И аз правя такива неща. Точно тоя калибър. Много интересно, че са точно тоя калибър. А по-едра хващал ли си? Не, за втори път идвам тук. Значи, е, следващия е най-дашен и последващия. Така е, но съм виждал да вадиш тук около килограм и половина, два. Може би това е, но най-интересното, че са все този размер. Всичките са тоя. Ама така си от преди 5 години, не си мисли, че сега са малки. Те тогава не са мръднали. Много, аз много, много странно. Преди кога бяхме? Миналата седмица бяхме тук. Е тук, е тук въгъла. Е тук въгъла. То няма храна, че. Е тук въгъла, значи щоклетата бяха е такива. Три. Да. И викам, е това е единствен гион, на който на предното ми идване видях, че има щук. Че има живот. Скъсани тапи съм виждал. Там говорили са, там има едни дървета и само с такъв офсетен монтаж спасява положението, защото е потънала гора. Ами айде, успех ви пожелавам. Благодаря. Ето виждате следите от прасето. Но не е ровил, човек. Май само е минало и виж как е разбишка, но е, това е сериозната стъпка. Да, да. Е, това е направо голямата стъпка тук. Не случайно има тук лоджи. Изстреляха сутринта. Размирахме се и този път с лоджиите. На косъм. Да, да, нас ни върви. Ако искате да направим челендж с нощуване 24 часа на острова на прасетата на Дунав, пишете долу в коментарите и се абонирайте да стигнем 50к по-бързо. Ето и един добър финал. Виждате каква красива природа, каква красива гора и навсякъде. Естествено там, дето може да се спре с кола и не само. Буколчаци. Лесно е да плювкате и да тювкате, нали, да кажете, е, гледай какви бокуци тия мизерници, ама трябва и да ги съберете като ги видите. Тук от 5 квадрата с Иво събрахме един голям чувал. Можеше да съберем още 5 пъти по толкова по пътя, но нямахме плик. Сериозен чувал събрах. Да не смека по-да не отиваме празни. Ай, чао!